В момента се извършват множество действия за доказване на целия механизъм на престъплението, също така и авторството му. В тази връзка искам да помоля абсолютно всички пътници във влака, които не са установени от полицията и които имат данни за това тежко престъпление, да се свържат с най-близкото подразделение на МВР, също така и на телефон 112, за даване на допълнителни сведения. Инцидентът е станал вътре в влака, доколкото разбирам от колегите, в купето. Това, което се знае на момента, е, че е възникнала свада. А подробности смятам, че не бива в момента да изнасяме, докато работи разследването и окръжна прокуратура. Двамата задържани са от град Ихтиман и са пътували за град София.